Предстои Велик ден, най-светлият християнски празник. Честваме Възкресението на Божия син Исус Христос. Кореспондентите ни от Благоевград гостуват в село Логодаш, за да научат как хората там отбелязват празника. Домашни козунаци, сладки кукулник и естествено домашно агнешко присъстват на почти всяка трапеза. За местните обаче най-важен е символът на Велик ден, червеното яйце и автентичния начин за боядисването му с корени от брош. В четвъртоко се накопа брош рано, даже още у средата вечерта се накопа брошо, да ги вапцаме яйцата рано пред Велиден, това пред слънце. Слагаш брошо да врие коренето, слагаш и яйцата и се боядиса. Ето виждате как се боядиса в брош. И едно време, тая билка, да кажем брошо, що ношехме на футите, на торбите, на торбетата. Там имам торбе с вини, но това е въпцувано в брош, вълната. Това прежата се въпцува в брош. И така, това нито ръцете ки ти боядиса, нито ако го носиш нещо през дрехата, като си спотиш нищо, не пуска боя никаква вече. И затова право да ви кажа, нека Бог да ми прости, ако съм неправа. На моите деца съм си се така оброжба и дошла, после и на внуците, са и на правнуците. За мен е великденското яйце само червено. Нема жълто, нема зелено, това е.